Фестивалът, в който Елена Кацарска участва, се провежда за пета поредна година в Белград и е интернационален. Организатори и домакини на фестивала са Боди Арт Асоциация Сърбия и Световната асоциация по Боди Пейтинг. Категориите са две – Фейс Пейтинг и Боди Пейтинг. Допничанката Елена Кацарска участва в категорията Фейс Пейтинг. Темата на конкурса е Винтич Мода. Тя е избрала визия на комбинация от различните епохи в миналото. Аз първоначално имах идея да, да е само грим от 20-те и нали, цялостната визия, обаче после а, в течение на процеса на работа добавих и нови елементи, които не ми приличаха много на 20-те, а може би нещо от ренесанса и а, от бурлеск стила, така че то стана ненарочно комбинация от всичко. С идеята си Елена успя да спечели второ място. Публиката е харесала изключително много работата на Елена. Сподели модела и бетина Михайлова. Публиката много ми, ни хареса нашата работа. Всички се изнимаха с нас, казваха, че ние трябва да сме победители. Дори по време на работата имах, имахме публика непрекъснато, докато тя правеше самия грим. Хора се спираха, гледаха през цялото време. Имахме си публика през цялото време. Подготовката за един конкурс като цяло продължава няколко месеца, а костюмите се изработват ръчно от Елена. Всички конкурси за грим е задължително да има цялостна визия, т.е. не само грим, а и прическа, костюм, обувки, аксесуари, дори маникюр. Всичко трябва да бъде перфектно до последния детайл. А всички детайли са твое дело или има някой, който ти помага за някои от елементите? Ами, а, не, не ми помага никой, а, този костюм специално го направих чисто сама, а, така че... Доволна си. <laughs> Да, доволна съм много. Това е, за мен лично е любимия ми костюм до сега, който съм правила. Журито е международно. Двама от тях са председателя на журито на Световния боди фестивал и създателя на Световния боди фестивал. Задачата им е да оценява работата, като взема предвид различните елементи при оценяването на цялостното представяне на участниците и се следи за всеки детайл. За Елена всеки конкурс е опит и начин да покаже своите идеи и талант. Наблюдаваш работата на другите артисти, учиш се от тях. Това е едно поле за изява, в което всеки артист може да покаже на какво е способен. Сега дали ще се оцени или не, то това по-скоро не е чак толкова важно. Наградата, нали? Mm -hmm. За мен е по-важно да съм сред хора на изкуството, сред, в моята среда на грим изкуството и да бъда забелязана. Най-вече моята работа да бъде забелязана. За Бетина, която е била модел на Елена в този фестивал, това е първо подобно участие. Сподели, че е било изключително приятно изживяване. За мен лично беше много вълнуващо, много ми хареса, много интересно. Наблюдавах работата и на другите гримиори, моделите. Имаше дефиле, фотосесии и много беше хубаво. Много ми хареса, бих повторила пак. А как се чувстваше под целия този грим, перли и така всички елементи, които включва костюма? Ами костюма на мен също много ми харесва а, короната доста тежеше беше и беше леко неудобна, да, но нали, беше поносимо, не нещо, кой знае какво. Обувките също бяха доста високи, между другото това беше най-високият ток, на който съм се качвала до момент. В конкурса са участвали представители от Израел, Полша, Аржентина и Сърбия. Сега Елена започва подготовка за нов фестивал, който ще се проведе през месец септември.